Предпразнична радост, гърдите напира, сърцето ми детско едва се побира. Венци сме увили, божур, перуника, с люлеци бели и горска иглика. И днеска е празник, голям, всенароден, на братята свети, Кирил и Методи. О, азбука наша, преславна навеки, води ни по мирни и светли пътеки. Днес е празник, ден тържествен, ден на Кирил и Методи, пратени с глас божествен за славянските народи. Те оръдие могъщо изковаха от езика, дето като пламък същи издуха народен вик. Език прекрасен, кой те наруга и кой те пощади от хулигатки. Техните букви всеки ден ние пишем и четем книжки български чудесни с приказки и родни песни. И в ръцете ми срасно цвете, ние кичим леколе на светителите братя да ги славим по земята. Вредом докъдето стига родна реч и родна книга. Скъпи ученици, уважаеми колеги и родители, всяка година 24 май идва с блясъка на своята тържественост. Пренесъл възрожденския си дух през годините, утвърдил се като най-светлия, най-съкровенния, най-българския празник. Това е денят на буквите, на просветата, на духа и на гордостта на поета, написал, че и ние сме дали нещо на света, на вси славяни, книги да четат. Това е денят, в който по-емоционално усещаме себе си като неделима част от световната цивилизация. Уважаеми учители, благодаря ви за професионализма и грижите, които полагате за нашите деца. Бъдете здрави и пазете пламъка на съзиданието, обичта към знанията и светлия порив към напредък и духовност. Скъпи ученици, вие сте нашата надежда, смисълът на труда и мечтите ни. Обичайте родното училище, защото то е храм на просвещение, извор на знание и родолюбие. Бъдете силни и упорити, вложете цялото си старание за постигане на отлични успехи, за да се радваме и гордеем с вас. На всички вас, които с вяра и дух творите бъдещето и заради които Словото и българският дух са живи, честит празник!